Новите модели трактори Kubota от серия M са с мощност от 60 до 140 конски сили. Те покриват най-новите норми за вредни емисии, снабдени с катализатор за изгорелите газове и допълнителен филтър за твърди частици. От 1 август те се предлагат с удължена гаранция от 4 години или 4000 моточаса. Новите модели ще бъдат показани на предстоящото изложение Бата Агро от 26 до 29 август в Стара Загора. Най-големият модел M135GHX е с мощност 140 конски сили. Характерното за него е, че с 6-цилиндров двигател покрива етап 3B за вредни емисии. Скоростната му кутия е от типа Power Shift с предавки под товар. Един универсален трактор, който може да се използва както и за тежките обработки, така и за по-леките обработки, защото го предлагаме и в варианти с допълнителен комплект тесни гуми, подходящи за пръскане, окопаване, сеитба. Следващият модел е M110GHX с мощност 116 конски сили. Една универсална машина за българските земеделци. Неговият двигател е 4-цилиндров. Трансмисията му също, както и при по-големия трактор, е Power Shift. Този трактор също мога да кажа, че е универсален както за леките обработки, така и за доста по-тежките, като култивиране, дисковане, оран може да се използва. Оттам вече трактор с модел 9960 с мощност 106 коня, типичен трактор за леки обработки, за по-леки операции, пръскане, турене, купаване на пролетните култури. Моделът M8560 е с мощност от 91 конски сили. Това е типичен трактор за по-леките операции на полето, подчерта още Мирослав Николов. 4 модела универсални превозни средства предлага Kubota България на фермерите. Един от тях е RTV 500. Този модел RTV 500 е с бензинов двигател на Kubota, двуцилиндров. Може да се използва за офроуд, за селскостопански нужди, за туризъм, за комуналната сфера като цяло. По-големите модели, вече с по-голяма карусерия, товарна карусерия, това са RTV 900, както и най-големия, който е дизелов, разбира се, RTV 900, пропуснах да спомена, както и по-големия модел RTV 1140, който позволява да се превозват между 4 и 6 човека пътници. Универсалната машина RTV 500 може да се използва още в градински центрове, ловни стопанства и голф игрища.